Здравейте, приятели! Днес ще направим един разклад на тема послание от вашия висш аз, за да може да видим докъде сме стигнали, какво предстои и как се променя нашия живот. И така, за тези, които не знаят, висш аз е тази гад, която пише нашата история тук на земята и всички трудности и изпитания, които преминаваме с цел израстване, са благодарение на него. И сега е момента да му кажете, че като се качите горе, ще яде много бой. Само да те барна. Нали, това е посланието. Аз така му казвам на моя, когато минавам през някакъв труден етап, нали, с цел израстване, тъй като виж аз е заинтересован единствено от еволюцията на душата и трупането на опит. И колкото повече опит натрупа, толкова по-високо се издига самата душа в йерархията на душите и целта на всяка една душа е израстването и вземането на по-висока позиция и достигане на божественост. И съответно, когато виж аз поставя различни задачи, той със сигурност знае, че ние ще ги постигнем, но може да не ги постигнем. И затова, примерно, когато ние сме, нали, ние не постигаме нещата, които трябва и се мъчим и страдаме, само когато загубим връзка с своя първоизточник и когато ние обаче умеем да го чуваме и да го разбираме, тогава можем да сътворим големи чудеса на земята. И поради тази причина е хубаво от време на време да правим един такъв хубав контакт с него. За тези, които за първи път попадат на моя канал, всички видеа на моят канал са лечебни и изцелителни. Затова може по време на гледането на видеята да заспите, да получите главоболие, гадене, повръщане, световъртеж, разстройство, както и да ви стане студено, да изпитате тръпки или след определен сеанс на разклад или на ритуал да се разболете, като примерно изпитате нещо като грипна стинка. Това се случва само в случаите, в които, например, имате магично въздействие и се чисти сериозен негатив. Както и при чистенето на родов негатив. Може да имате болки в костите, в ставите, в мускулите и в зъбите. Тогава, след като преминат тези кризи, живота на човека се промени и той излиза на едно ново ниво. Затова не се страхувайте. Всички ритуали и разклади са квантови, са актуални по всяко едно време, в което ги намерите. Вълшебното в тях е, че всеки път, когато гледате един и същи разклад, чувате различни неща, които преди не сте чували, защото тези разклади са многопластови и информацията се разгръща, когато човек е готов. И съответно, когато различни хора гледат един и същи разклад, чуват различни неща. Когато започнете чистене и изцеление на моя канал, започват да се сънуват кошмари, първоначално, защото аз програмирам хората да видят какво им се случва. Нали? Кой какво им е направил, от какво си тръгват и какво си тръгва от живота им. Когато сънувате кошмари, не се страхувайте. Това, което сънувате, то си заминава от вашия живот. Щом го виждате, значи вече се е развалило и си е тръгнало. Също така по някой път се случва да се случват различни злополуки. Това е когато, примерно, има договор с някаква тъмна сила, която трябва да тормози конкретния човек и да причинява злини в живота му. Тогава висшите сили
сключват сделка с конкретната сила и за да може тя да се освободи, се случва малкият дявол. И ако ви се случи някаква злополука, да знаете, че трябва да ви се случи нещо много, много по-голямо и много по-сериозно от това, което се е случило, колкото тази зла сила да си замине. Такова нещо проистича, когато човека е наистина виновен. В смисъл, че или човека, или неговите предци са извършили някакво лошо деяние и са заслужили този магичен негатив и наказание да им се случи. И нали, случва се по същия начин, като в реалния свят, в съда, да се приложи минималното наказание, за да може човека да го пуснат и да го освободят, примерно от затвора, защото магията това представлява. Присъда и изпълнение на присъдата, т.е. когато вие живеете нещастно, заради негативни програми, негативни същности, т.е. защото ви имате присъда, един вид се намирате като в затвор и в ограничение, не можете да движите напред, докато не дойде момента да ви разрешат, да се изцелите и да се освободите. Този негатив, който е в живота ви, се базира на няколко етапа. Това е вследствие на ваши минали животи, на родовите грехове, така да се нарече, на рода, както и от вашите постъпки в този живот. И така, нека сега да видим нашата гадина, Висшия ни аз, какви послания има за нас, какво иска да ни каже. И какво виждаме тук? Нашия Висш аз казва, че сме изминали сме до сега доста дълъг път и се учим да се радваме на изобилието, тъй като до сега сме живели в доста ограничени обстоятелства. Нашето съзнание, мозък и разум са били също в ограничени състояния и това в момента, което се случва с вас, това е отварянето на очите и трансформацията, когато започвате да виждате нещата с нови очи. Започвате да виждате повече възможности отпреди, забелязвате как минавате на една нова вълна, в която сте по-спокойни и не се ядосвате вече толкова на различни проблеми, на които сте се ядосвали преди. Забелязвате, че ставате по-позитивен човек и също така забелязвате, че повече се радвате на живота и на малките неща. И се възвръща вашия оптимизъм и радост от това, че сте живи и сте тук на земята. Но сега основно се сблъсквате с един проблем на свободния избор. Тъй като до сега човечеството живеше в определени ограничения заради греховете, които е натрупало, така да си каже. И свободата на избора беше много силно ограничена. И сега в момента, когато вече връщат обратно свободата на човек, тъй като в новото време, което навлизаме, това е твореца на своята реалност и дават на човека възможност да се причисти, да се освободи, да отхвърли всички свои блокажи, всички травми, да започне на чисто и да изгради една своя нова вселена на нов щастлив и хубав живот, то повечето хора в момента се сблъскват с проблема на свободния избор, тъй като са научени да живеят в робство и подчинение в определени рамки, които имаше доскоро стария начин на съществуване човечеството и то беше строго подчинено на обществото, на мнението на хората, на мнението на близките, на роднините и на религиите, на образованието, нали, много ограничения и много рамки, много табута. Сега всичко това отпада и всяка една душа започва да върви по собствения си път, като се сблъсква с своите проблеми и травми. И сега това е момента, в който, когато изкочи някакъв проблем, ние трябва да се научим да гледаме на този проблем осъзнато и да го решаваме, в смисъл, че примерно нали, всички наши проблеми, които възникват, са вследствие от наши травми. Ние имаме възможността просто да си простим
че изпитваме някакви негативни емоции, страхове или нещо не ни се получава, да се изцелим и да го направим това, което искаме, да постигнем своите цели. И съответно сега в момента много души са в шок, защото старите парадигми, старите норми си заминават и много хора са като на кръстопът и не знаят на къде да хванат, тъй като това, което преди изглеждало сигурно, то се руши и трябва да се върви напред и да си поема отговорност за себе си, за бъдещето си, за изборите, които правим и прочее. И сега в момента се вижда, че вие се учите как да отстоявате себе си. Осъзнавате следното, че тук на Земята това е закона на джунглата. И всичко в живота на човека е по принципите и законите на природата. И човека в момента се връща към изначалния ритъм на природата. Той винаги е бил там, но е бил неосъзнато, е ставал жертва, нали, на тези закони. А сега в момента, съответно, човека осъзнато се връща към природата и започва да живее в хармония с нея, като спазва законите. И в Вселената какво се случва? Значи всеки един индивид идва на Земята и се бори за място под Слънцето. И по закона на еволюцията оцеляват само най-силните. И ако вие не пазите себе си, не държите здравословна дистанция с другите, то тогава вие ставате жертва на чужди интереси. И сега в момента вие се учите да седите в център, да отстоявате себе си, да отстоявате правата си и да се защитавате. Тъй като доскоро вие сте били все в услуга на другите, чудили сте се на кой как да угодите и сте били потъпкали себе си. И сега вие от последна дупка на кавала, така да се изразим, се учите да бъдете първа. И за това може да ви е сложно, но пък това, че е сложно, е също интересно. И вие имате в момента задачата да се научите да казвате какво искате сами пред себе си на Вселената и съответно да получавате това, което искате и да го материализирате. Като съответно се освобождавате от страховете си и ставате със всеки изминал ден все по-силни. И всички ваши мечти и желания, които имате, ще се сбъдват. Въпросът е вие да бъдете отговорни и да давате конкретика. И в какво се заразява това? Значи, когато човек знае ясно и конкретно какво иска във всички сфери, аспекти на живота си, той тогава получава това, което иска, защото го разпознава. И ви давам един пример. Примерно, отивате да кандидатствате за нова работа и започвате да гледате съответната работа. Много хора не са научени да избират, защото не знаят ясно и конкретно реално какво искат и кое е добро за тях. И примерно живеят с тези старите парадигми, в които нашите баби и дядовци ни казват за лудо работи, за лудо не стой, нали, по-добре там да имаш някаква заплата, отколкото дори да е малка, отколкото да нямаш никаква и прочее. И нали, тъй като в момента и в света нещата не са особено стабилни, а човечеството е свикнало да живее примерно както беше в комунизма, всичко ти е подредено, раждаш се, още от раждането си пътят ти е нареден, в смисъл, че ти отиваш в отредената за теб от държавата детска ясла, след това отиваш в детската градина, след това те записват в отреденото училище, след това отиваш в отредената гимназия, след като завършиш, вашите вече са планирали къде ще работиш, защото държавата те назначава еди къде си. След това знаеш, че ще се ожениш, ще родиш деца, ще ходиш на лагери, нали, на такива почивки от завода и прочее. После ще се пенсионираш и прочее. Но в днешно време нещата вече не са такива подредени и не са така сигурни и стабилни, както са били преди. А сега човек има свободата да определя какво иска
и какво може да направи. И това много пъти за повечето от нас е страшно, защото нали, имаме такава програма, която ни е генетична от нашите баби и дядовци. Даже и тия, които не са живели грам в комунизма, те генетично изпитват този страх от новото и от неизвестното и не вярват в себе си и се страхуват да не се провалят. И тъй като нашите предци са минали през изключително трудни години, войни, мизери, глад и прочее, във всеки един от нас са заложени такива страхове. Страх от глад, страх от безпаричие, страх от смърт, и страх от мизерия, страх от бедност, страх да не останеш на улицата, страх да не останеш без близките си хора, страх нещо лошо да не се случи. Затова ставаме свидетели на такива неща, като например хора да се бият за олио или хора да се бият за тоалетна хартия, когато определени групи хора решават да всяват паника на населението и да си продават скъпо боклуците, които искат да си продадат. Нали, всичко това е с цел облагодетелстването на определена паразитна група хора в нашето общество и нали, те са запознати с нашата генетика, нашите структури, нашето минало и затова нали, умеят да ни управляват качествено, но ние вече влизаме в такъв период, в който всяка една душа се събужда и започва сама да управлява своя живот и се откроява от стадото, от масата. Като нали, в Вселената има една такава иерархия на души и всяка една душа, която успее да се отдели от биомасата, от другите хора, които нали, се ръководят на принципа на стадните и на животинските инстинкти, се счита като душа, която вече в иерархията на високо ниво е душа, която вече е свободна и е творец на своята реалност. И сега в момента ние имаме тази задача. Да излизаме от матрицата, да сме свободни и да поемаме отговорност за живота си, за свой избор. И така постепенно, колкото повече хора започнат да стават творци и да стават независими, толкова по-бързо останалата биомаса ще се събуди и ще влезе в нашето състояние. И съответно, нали, примерно, говорим за отговорностите и много хора тръгват да си търсят нова работа и започват да се притесняват. А дали ще ми е добре тук, дали ще се справя? А вие, примерно, няма как да разберете, ако не опитате. И когато правите избор, вие отивате на интервю, виждате къде ще работите, преценяте, нали, трябва да имате един здравословен егоизъм. Ако физически не сте добре, значи трябва да си търсите работа, която е по-лека, която няма да ви натоварва и няма да унищожи още повече вашето и без това разклатено здраве. Когато отивате да работите някаква работа, гледате какви часове ще работите, какво ще работите, колко е тежко, колко е отговорно и какви пари ви предлагат. И когато, примерно, вие си направите сметката, че тези пари са малко за тази работа, която предлагат, никой не ви е сложил вилицата на врата и вие не сте длъжни да взимате тази работа. Тук се иска да знаете, че Вселената е с вас и ви чува. И когато ви предлага нещо, то тя ви го дава и вие ако го вземете, значи сте доволни. А ако кажете, това не ме устройва, искам да работя по-малко часове, искам да имам почивни дни, искам да имам по-високо заплащане, искам да имам договори, осигуровки, искам да имам легална отпуска, искам ако боледувам да ползвам болнични компенсации, искам достойно отношение, искам да работя това, което ми харесва, искам да работя в хубава среда, с готини колеги. Тогава Вселената ви чува и ви изпраща точно това, което искате. И примерно, ако вие сте започнали някаква работа, която пък се оказва, че не е това, което вие си мислите, ние вече отдавна не живеем в робските времена, в които край. Взел си решение, направил си грешка и приключваш. Като не ви харесва конкретна работа, почвате да търсите друга. И сега най-важното
да се научите да не засядате на едно място. Същото важи и с избора, примерно, на партньор. Когато избирате партньор в любовта, от вас зависи какъв човек ще изберете. И примерно вие трябва ясно и конкретно да знаете какъв човек искате и когато виждате, че човека не съответства на вашите изисквания, да не си мислите, че любовта ще го промени или че той ще се промени сам и прочее. Човекът е такъв какъвто е. Той няма да се промени. Затова трябва да гледате и примерно какъв е проблема при жената. Значи по принцип мъжа и жената са устроени различно. Мъжете по принцип вярват само след като видят нещо и се убедят. И примерно, много често, примерно към магията и ясновидството, езотериката, всичко мистично, мъжете така ги плаши и те го отхвърлят. И по принцип за това, примерно, когато започнете да правите различни неща, мъжа първата му реакция, какви са тия глупости, където ги правиш, обаче, примерно, започва да ви наблюдава и вижда, че вие, примерно, правите ритуал за да си намерите нова работа и си намирате новата работа. Или правите ритуал за повишение, получавате повишението, или храните домашния си дух и започват да се случват хубави неща в живота ви. И както ви е разправил какви са тия глупости, започва сам. Я дай да видя този ритуал и за мен, я дай да нахраним домашния дух, няма ли да палиш свещите, примерно на Один, няма ли да чуем там какво говори, какви са прогнозите, примерно за годината или за утре, и виждате как мъжа, око да види, ръка да пипне, почва да вярва. А жената е обратно, жената вярва, първо вярва и после се сблъсква с реалността. И ние жените сме склонни да се нафантазираме. Примерно, жената срещайки един мъж, тя вярва, че той може да осъществи нейните мечти, само защото тя в момента го харесва и примерно иска да има връзка и бърза да има връзка. И после се сблъсква с грозната реалност, че този мъж, например, не отговаря на нейните критерии. А мъжа, например, наобратно, той в началото не вярва на жената, че тя е добра, че тя е вярна и прочее, той я тества. И затова, примерно, мъжете не се хвърлят така през глава в връзката с жената и не бързат да я задълбочат, защото те искат да видят дали тази жена е стабилна, дали тази жена отговаря на всичко, за което те мечтаят и прочее, докато жената се хвърля през глава. Тя вече на първата среща си е купила бучинската рокля, на втората вече се е нанесла от тях, на третата вече прави абитюренската на децата и прочее. И тогава се получава един сблъсък, в който жената започва, вярвайки, че това е мъжа на живота, и започва да притисква мъжа и мъжа бяга. И защо жената избира партньори, които не са много окей, остава с тях и страда, защото примерно има ниско самочувствие и се страхува да остане сама. На какво се дължи това? Това се дължи на генетичната памет в миналото, защото в миналото жените са гледали да ги оженят. И тези жени, които не са ги оженвали, ги очаква много лоша съдба. В смисъл, че първо клеймото, че за нищо не ставаш стара мома, и второ, тези жени са оставали в дома на баща си, са служили като прислуга на братята и на снахите си. И затова всяка жена тогава е била обвзета от манията, че на всяка цена трябва да се ожени, да се омъжи, и родителите по същия начин са наблягали на това, че задължително трябва там да я дадем, да я омъжим, защото иначе ще стане зян. А пък да не говорим пък за колко жени са бягали, ставали монахини, само и само за да не ги омъжат за някой, който примерно родителите са избирали, а тези жени не са искали такава съдба. И в днешно време проблема на повечето жени е, че са влюбени в идеята да имат партньор, и много жени живеят с мисълта, това е такава стара програма, че ако има партньор,
ще бъде щастлива и ако няма партньор, значи е нещастна и неосъществена като жена. И тези мисли нали, са изключително вредни, защото първо жената започва бясно да се стреми, да има партньор. Когато избира, не гледа какво взима, тя се ръководи от бързането да има партньор. И когато смята, че мъжът ще я направи щастлива и другия страх, че например друг след него може да няма, и тя се вкопчва и започва да се държи обсебващо, а когато жената се вкопчи в мъжа, той започва да губи интерес към нея, започва да бяга от нея и връзката рухва. И затова, нали, когато избираме партньор, първата задача е ние самите да определим за себе си какъв точно партньор искаме, за да можем да сме щастливи с този партньор. И трябва да имаме строги и определени изисквания, които да не нарушаваме и да не влизаме в такива безсмислени отношения, които примерно биха завършили нали, нещастно. Това си личи от самото начало. Ви давам един пример. Примерно, аз като си търся мъж, си имам изисквания. И за мен е важно мъжа да е свободен, да е амбициозен, да се стреми да живее добре, да е интелигентен, да мисли за бъдещето, да има проекти и мечти, към които да се стреми, да няма вредни навици, тъй като аз нямам. В най-лошия случай нали, бих приглътнала тютюнепушене и от време на време да пива там по чашка вино или чашка биричка, обаче не и повече. И всякакви такива вредни навици, като алкохол, наркотици, хазарт и прочие абсурд. Също така нали, трябва да е такъв независим, да не е обсебен от бивша партньорка, майка или дете. Този човек трябва да е цялостен. Например, аз не искам партньор, с който да имам деца, тъй като вече имам дете. Следователно си търся такъв, който да не иска дете. Когато избираме мъж, мъжът трябва да ни превъзхожда или да бъде поне на нашето ниво, материално, или да ни превъзхожда, защото ако жената превъзхожда материално мъжа до нея започва да се чувства като нищожество и започва или да мачка жената, или ляга на гърба и става търте. И съответно вие се здобивате тогава с един домашен любимец на два крака. И тогава връзката рухва, защото нали, се получава не връзка използване или връзка, в която има война, в която единият партньор унижава другия, за да може да се чувства велик. И съответно, когато вие превъзхождате своя партньор, вие няма как да му се възхищавате, а женското възхищение е много важно да го има към мъжа, жената, защото това е енергията, която прави този мъж успешен, защото жената му се възхищава и му вярва и знае, че този човек е способен, че на този човек може да се довери, той ще се справи с всяка една ситуация и нито ще остави гладна, нито ще остави жадна тази жена. И съответно, ако пък е горе-долу на едно ниво с вас, то нали, трябва да се гледа човека да е амбициозен и примерно ако вие сте амбициозен човек, искате да израствате, то на вас ви трябва също такъв човек, който също иска да израства, за да можете заедно да се подкрепите и да движите напред. Също така е много важно с човека да искате едни и същи неща. Например, искате да си купите собствен дом или имате вече дом, искате да купите вила, искате да идете тук, искате да идете там, да направите такъв проект и двамата да си вярвате и да се уважавате. И също така, когато избирам мъж, за мен е задължително той да е кавалер, да е щедър, да се отнася добре към мен с уважение и съответно нали, с него да ми е приятно, да има какво да си говоря, т.е. и да е интелигентен, не ми е задължително да е духовен и просветен. И ви давам пример как избирам. Примерно, нали, когато избирах партньор, ми се появи първо едно много симпатично момче, свободен, енерген, човек с амбиции, който работи, обича да има пари, обича си комфорта
има всичко, нали, построил си я дом, има си кола, нали, човек, който работи на няколко места, за да има достатъчно средства, човек, който учи, има планове за бъдещето да израсне. И също така беше изключително такъв възпитан, кавалер, правиш всичко, което искам. Например, аз как ги тествам мъжете, задължително казвам на мъжа, когато ще излизаме, да дойде да ме вземе от вкъщи. Такъв, който ми казва ела тук или иди там, или който не иска да излиза с мен на кафе, да ходим на ресторант и когато му кажа, че искам да се опознаем, изчезне, това е мъж, който търси просто секс и го иска даже и безплатно и затова няма никакво намерение да харчи пари и време и усилия, а просто иска да получи това, което си е решил и да изчезне и, нали, и аз да съм поредната бройка. Също така, нали, когато караш мъжа да прави различни неща за теб, още от самото начало ти го виждаш до каква степен е готов той да те обгрижва, защото има такива мъже, които са егоисти, просто нали, ходят, влизат във връзките като консуматори и въобще от такива мъже не можеш да очакваш нищо, освен да те използва и когато имаш нужда от него да го няма. И съответно, когато е такава работа, то въобще не ти трябва такъв човек. И примерно, ако мъжа не дойде да ме вземе от вкъщи, аз даже не отивам на срещата. Една единствена такава грешка направих, когато наруших това правило. И то беше, когато с един екземпляр, който така ми се беше появил преди това момче, като обожател и той като го погледнеш на пръв поглед, изглеждаше добре. Стабилен, материално много добре, с положение в обществото, с име в обществото и прочее, но нали, не го познавах достатъчно добре. Аз, когато искам, нали, когато се запозная с някой ухажор, по най-бързия начин искам да го видя на живо, защото когато комуникацията остане в виртуалното пространство, човек се нафантазирва, отделно свиква с присъствието на този човек в живота и се привързва и много бързо попада в зависимости. И за да се избегнат такива неща, по бързата процедура ела да пием кафе. И нашия, понеже беше от София, нали, срещата в Пловдив естествено. И му пуснах локация и му казах да дойде да ме вземе от вкъщи. Само, че изведнъж ми се обажда и ми казва, спрял съм тук до един близък хотел някъде до вас, не можах да ти намеря къщата и аз си викам, хайде бе, цяла България ме намира, само ти не можеш да ме намериш. Обаче викам, айди и направи грешката да пиша до неговата кола и го гледам спрял там. И няма да излезе от колата да каже здрасти, пристигам аз до джипа и той ми отваря вратата и ми вика качвай се. Още като каза така, знаех, че второ кафе няма да пия с него и слушайте продължението. Качвам се аз в джипа и му казвам здравей, приятно ми е да се видим вече на живо. Той ми казва, ако отслабнеш малко, ще изглеждаш много по-добре. Вау! И това ми го казва човек, който си е подпрял брадата с шкембето в джипа. Нали? И така, нали, това какво значи? Това означава, че този човек още от самото начало започва да убива самочувствието на другия, защото иска да го превъзхожда. И липсва елементарно отношение и уважение към противоположния пол. И аз съответно му казах, ела да идем в едно заведение тук до нас. Той влиза в заведението и почва вече с коментарите. Бива, имаш вкус, това заведение е хубаво, почти толкова хубаво е, колкото моето любимо заведение в София. Добре, имаш вкус. И нали седнахме, през това време, докато седнахме, започна да обяснява как всички жени били интересчийки, как ги интересували само парите, обаче той бил хитър и те всички ходили при него, като искали да се облагодетелстват, ама той нищо не им давал и даже той ги използва и той се облагодетелства от тях.
И в същото време, докато ги разказва всичките тия работи, спомена, че 30 годишните жени, като навършила жената 30, след 30 вече била дърта. При положение, че той знаеше, че аз имам 18 годишен син и че тази година ще е абитюрент и естествено, че аз няма да съм го родила на 12, че да съм под 30. Нали така? И нали, слушаш човек какво говори и си правиш сметката. И след това, докато му слушах тирадата, аз не можех да взема изобщо думата от него, защото нали, това е човек, който е тип нарцис и е дошъл да се покаже, да говори за себе си, да обяснява да ми обяснява колко пари има, какви проекти има, какво бил направил, кой бил познавал, как еди кой си му се кланял като го видял, еди какво си. И през това време изведнъж ми съобщава все едно, нали, като съобщение, все едно президента на България нали, поздравява народа с честита нова година по същия начин. И ми съобщава, знаеш ли какво, ти много ми харесваш и аз мятам да имам нещо с теб, само че трябва да имаш на предвид едно, че аз по принцип не мога само с една жена и по принцип членството съм между 2-3. Така че да го имаш на предвид и да не ми правиш проблеми. При което аз вече тотално ахнах, защото ми се беше отворила устата вече много широко от изумление, нали, за какво става въпрос. И му съобщавам, нали, му казах, извинявай много, обаче аз първо не съм решила, че искам да имам нещо с теб. Второ, когато имам аз отношение с някакъв мъж, аз съм единствена. И ако ти имаш проблеми с това, ти и аз можем да бъдем само приятели. Нали, харесваш ми като човек, нали, като приятели, можем да си комуникираме, нали, интелигентен човек си, има какво да се научи от теб, нали, с доброто към него. И той чак не можеше да проговори няколко секунди, така към 15-20 секунди не можеше да промълви дума от това, което му казах, явно не му се е случвало. И след това си тръгнахме и аз реших да му разгледам профил в Фейсбук малко по-така подробно, да видя нали, какъв е този човек, като нали, аз реших, че той ще ми бъде само познат и приятел и приключвам с него. Влизам на неговия профил, какво да видя, тази, която по принцип нали, той казва, че му била бивша, се снимала в неговия джип по нощница нали, с балконите, с джуките и написала отгоре върху снимката Gift for me. Той ще иска да му се поръча да си купи такъв джип. А той отгоре написал един статус, на който пише на готова софра и на готова пишка всеки може да седне. И аз си викам, Боже Господи, нали, с този човек няма аз как да съществувам, защото нито ще седна да прося нещо от него, нито пък нали, ще му чеша грандомандията и ще му обслужвам комплексите. И колкото е апетитен да изглеждаше, и колкото е стабилен и прочее, а пък иначе на външен вид е симпатяга горе-долу, въпреки нали, шкембето и въпреки, че самия той нали, смята, че жените след 30 били дърти, а той самия гони вече 50-така, нали, и нали, един чичак да ти казва такова нещо, нали, малко не върви, както и де, нали, веднага приключих. И се връщаме обратно, нали, след този екземпляр, като отхвърлих и казах на Вселената, нали, привличам пак подобни на предишните олигофрени. Искам нещо по-така. И ми изпрати това момче, което нали, беше стабилно. Имаше един недостатък, че пушеше и пиваше от време на време, обаче беше всичко в рамките на нормалното. И нали, беше много приятен, имаше с какво да си говорим, където исках, там отивахме, идваше, взимаше ме от вкъщи, плащаше сметки, подаръци, кавалерстване, стремеж да ти угоди, нали, уважение, но човек е ерген, иска деца. Аз не искам деца, няма да си пожертвам, да раждам, каквото и да става. И казах на Вселената, този не става, следващия. И нали, реших с това момче да останем приятели, да не му губа времето със себе си, тъй като няма смисъл, аз не искам дете, той иска деца.
Аз няма да му родя. И за какво да му губя времето? И следователно, мина се известно време, Вселената ми изпрати друг и като го погледнеш, ама супер от всякъде. Известен, красив, образован, начетен, духовен, за мъж много рядко такова нещо. Материално добре, детето му голямо, колкото моето. Самия той смята, че нали, не иска повече деца и си търсеше жена, която няма да иска от него деца. И нали, това е защото той нали, смята, че нали, още си го смята човека, затова така говоря. Нали, той смята, че е дошло време да живее за себе си, когато децата вече са големи и да се радва на живота и да си отдели повече време за лични удоволствия и търси такава жена, която да споделя неговите, нали, неговите желания. И съответно ние двамата много добре си паснахме и имахме разговори с часове, обаче когато започнете запознанството, колкото и да е лал мъжа, трябва да го разпитвате и да не си губите времето, да си давате време да хлътнете. И тогава заговорихме изведнъж там за кариерата и този човек се оказа, че не иска жена, която е кариеристка и която да отделя прекалено много внимание на своята работа. И колкото и да е супер, колкото и като го видях, нали, да си казах, вау, какъв мъж, няма как да се случи връзката между нас двамата, тъй като аз моята работа заради няколко сантиметра няма да се оставя. И съответно тази връзка ще рухне, защото този човек ще започне да ме тероризира за това, че много работя и не му обръщам нужното внимание. Другото, което е, такива мъже, които са успешни, са свикнали те да са в блясъка на финерите и затова, нали, примерно, ако са по-комплексирани, не са дорасли да имат успешен партньор до себе си, те си търсят по-невзрачен партньор, за да не ги засенчва. И нали, влизайки, ако аз бях влязла във връзка с този човек, той щеше да започне да се опитва да ме мачка, да ме принизява и нашата връзка щеше да рухне. И затова си го оставих като добър приятел и продължих напред. Разбирате ли, винаги има следващ. И когато човек е осъзнат и вижда за какво иди реч, тогава не прави грешки. И винаги идва следващия, защото Вселената ти си дала, нали, вие сте направили заявка. Искам партньор. Нали, това важи и за мъжете. Искам партньор, виждам го човека, махам розовите очила, махам илюзиите, махам приритването, че искам сега и веднага връзка и край. И ще имам тази връзка на всяка цена, ако ще е най-големия лайнар да хвана за партньор и после, нали, да рива колко горката аз, колко съм нещастна. Затова нали, не се бърза. И Вселената отговаря на нашите желания и винаги идва следващото. И когато вие държите на качеството, тя Вселената ще ви го дава това качество. А когато бързате и взимате каквото ви падне, то тогава, нали, имате нещастие в любовта. Затова не бързайте и се научете да седите в център и да избирате. Това са уроците, които се учат. Същото важи и за обкръжението и за приятелите. Ако някой не ме уважава, няма работа при мен. Какво ще се учи? Също така, това е момента, в който, нали, пак говорим за избора и избираме най-доброто за себе си. И се учим да бъдем победители. Учим се да ядем баницата, а не да обираме трохите и да се борим за кралския пай, за лъвския пай. Но когато, или както аз казвам, че трябва да имаме смели мечти, да се целим в слънцето, защото дори да не го оцелим, дори да не ни се сбъдне мечтата така както искаме, дори на някакъв минимален процент да се сбъдне, то ние попадаме сред звездите. И това е периода, в който ние отработваме себе си и това, че заслужаваме най-доброто. И нали, каква е разликата между тези хора, които искат малко от Вселената и тези, които искат много от Вселената? Това е в самосъзнанието, в което човек, примерно,
получава това, което смята, че заслужава. И този човек, скромният, смачканият, който не вярва, че може да бъде щастлив, няма самочувствие, че е качествен човек, той живее свито и иска малко от живота и получава малко. А този, който има самочувствие и иска да бъде номер едно, иска да бъде силен, иска да бъде успешен, той го получава. И затова искайте, за да получите, но искайте както трябва. На това се учим и тук се учим още на търпението да получаваме това, което искаме. Това го говорихме, нали, примерно и за работата, и за партньора, и в случая, нали, когато човек има търпение да изчака и вяра в Вселената да се получат нещата, тогава той ги получава рано или късно. И, нали, когато се учи да балансира, вече отминаха времената, когато примерно човек трябва да жертва нещо в името на друго нещо. Примерно много жени имат страх от обвързване и страх да родят деца, както и психологическо безплодие, защото примерно имат успешна кариера и ги е страх на подсъзнателно ниво, че трябва да си оставят кариерата, за да имат семейство или да имат деца. В днешно време можеш да имаш и успешна кариера и да имаш и успешно семейство. Но само, че за да имаш успешно семейство, трябва да имаш такъв, да бъдеш цялостна и да привлечеш цялостен партньор, който да уважава твоя път и твоите желания, ти да уважаваш неговите и двамата да се научите да партнирате като приятели, а не да се обсебвате и да си пречите. И също така това е период, в който се израства, повишава се съзнанието, повишават се вибрациите и се отварят нови хоризонти, възможности, перспективи, се излиза от зависимостите, от кармата и от мъките и страданията. И тъй като човек по принцип е устроен така, че любовта, нали, точката на удоволствието и точката на болката се намират една до друга в главата на човека. Нали, ние сме свикнали да страдаме и да се наслаждаваме на своето страдание. И това е периода, в който излизаме от всичките тези зависимости и затова, примерно, когато вие изпитвате дискомфорт, вие започвате да търсите начини да се изцелите и да се освободите от този дискомфорт, докато нали, преди, примерно, сте страдали, обаче не сте търсили изход. Вие вече не можете да търпите страданието, все по-малко хора ще го търпят това страдание. И сега минавате през период на трансформации, много неща се забавят, много неща не се случват така, както вие ги искате, защото вашите пазители ви пазят и ви предпазват от грешки, защото не винаги това, което искате, е за вас полезно и вие се учите да имате в момента вяра във висшите сили, в съдбата си и да разбирате Вселената, че всичко, което се случва във вашия живот е за добро, а не да седите като малко дете, да тропате с крак, че не са ви дали близалката, която разваля вашите зъби, сега е веднага. И съответно, сега в момента вашия живот влиза в равновесие, вие ставате все по-равновесени, все по-силни, все по-осъзнати и владеете живота си и ставате все по-стабилни и по-смели. И това е период, в който излизате вече от негатива. Това е периода, в който излизате от състоянието жертва, тъй като побеждавате своите врагове. Значи враговете са задължителни в живота на всеки един от нас, защото те ни правят силни, те ни помагат да израстваме и те ни изстрелват към върха. И когато, примерно, човек има врагове, ако влезе в ролята на жертва, с него е свършено, защото враговете започват да го мачкат и да го унищожават. Обаче, когато реши, че тези врагове са негови спонсори или както аз ви уча, че враговете работят за нас и ние живеем с тяхната енергия и те ни дават възможност да се изстреляме и да станем по-силни, тогава вече нещата се променят. Но нали, задължително се минава през този период, когато човек е жертва и го мачкат и издевателстват над него и това е
нали, при всеки различно, всеки стига до своята точка на причупване, в която казва стига толкова. И се взима в ръце и помита всички препятствия по пътя си и става победител. И се учи да отстоява себе си и става господар на живота си, император. И съответно в вашия висш аз това ви казва, че това ви е пътя, това трябва да правите и ви очаква победа, очакват ви нови проекти, успех в проектите, успех в партньорските отношения. Затова движете смело напред, но го правете осъзнато, защото вие заслужавате най-доброто. И най-добрата работа, и най-добрите приятели, и най-добрите партньори, и всичко в вашия живот трябва да е най. Защо? Защото го заслужавате и защото вие самите сте най. Нали, повтаряйте си го и го постигнете. Това са ви задачите. И вашия висш аз ви казва, че той смята, че вие сте най и че заслужавате най-доброто и знае, че ще го постигнете и че ще преодолеете успешно всички изпитания, които ви е написал. Пък после ще си изде тупаника, който му се полага, когато го докопате, макар че тогава няма да ви се иска да го тупате, а ще го целувате, ще го пригръщате, защото благодарение на тези изпитания, които сте минали, вие сте станали победители, сте повярвали в себе си и сте израснали и сте получили наградите, които по принцип ви се полагат и ви принадлежат. Това беше от мен за сега. Благодарим на висшия ни аз и на вас благодаря за вниманието и до скоро с добри новини. Чао, чао!